Повечето хора грешат още в първата стъпка, когато оценяват земеделска земя. Гледат колко е арендата и оттам си измислят цена. Истината е, че земеделската земя почти никога не се купува за доход. Тя се купува като защита на пари и като бъдеща възможност. Затова и възвръщаемостта й винаги изглежда ниска, ако я сравниш с апартамент. Ето нещо, което малко хора знаят. Когато земята има излаз на път и около нея вече има регулация, пазарът спира да я гледа като земеделска. Започва да я гледа като суровина за нещо следващо. Категорията за тогава губи значение. Много по-важно става дали има достъп, форма, лице и реална възможност за промяна на предназначението. Друго важно нещо, което рядко се казва, обявите не вдигат цените, а само очакванията. Реалните сделки почти винаги са на по-различни нива. Който оценява по обяви, почти винаги закъснява. И още нещо. Земеделската земя не се продава бързо, а умно. Правилното позициониране е по-важно от самата цена. Аз лично гледам на земята като на шахматна фигура. Не ме интересува само къде е сега, а какви ходове позволява след време.